импресия магията на валса, за това прекъсваме репетицията на Янко Маринов на вечерието на 14 февруари. Един много интересен проект. Янко, здравей! Здравейте! Да анонсираме, разбира се, първо веднага информационния ни повод, музиката на Брамс и на Лист, събрани в какво? В концерт, наречен Магията на валса, защото валсът е наистина един магически танц. Лист и Брамс са сякаш двамата романтични композитора, които най-пълно изразяват любовните страсти. Всеки обаче по различен начин. При Лист, за тази цела аз съм избрал Мефисто валс, както и валсът от Лучия ди Ламермур и Паризина на Донизети, обработени от Лист. При Лист любовта обаче не е тази типична щастлива любов. Тя преминава през фаустовското познание, през изкушението на Мефистофел, който винаги има свои козни да провали любовта, но накрая, разбира се, чистият невинен женски образ, чрез вечно женственото, както казва Гьоте, спасява героя и го пречиства. Той си много философ и много послания. Колко човека ще бъдете на сцената? Видях, че малко нестандартен формата. Съставът Импресия, който от няколко години се изявява в най-различни програми, барокови, импресионистични, а ето в случая и романтизъм, се състои от 8-9 души. Това са певци от хоровата капела към Софийска филхармония. Двигатели има на този концерт няколко и, разбира се, без гостоприемството на Софийска филхармония това не би могло да се случи. Пак добре да кажем едно голямо благодаря на нашия приятел Найден Тодоров, диригента, който наистина променя всичко тук в тази институция с голяма динамика. Найдене, благодариме ти! Публиката обаче те познава, музикалната така гилдия те познава като органист, пианист, изследовател, човек, който се рови в средновековни ноти, изнамира ги, старае се да прозвучат творби, буквално извадени от крипти, за да бъде всичко за първи път. В тази връзка какви са новите проекти, над които работиш в твоята изследователска дейност, за която като че ли малко хора знаят? Светът на византийската музика, това е моето поле за научна изява. Става дума за наистина океан от музикални ръкописи, които от 10 век, тогава са като че ли първите музикални ръкописи, се появяват, се изписват с една особена нотация, наречена невми. Това са знаци, които не така пълно, както съвременната нотация, разкриват мелодията, но са достатъчно подробни, за да опишат пълнота самото пеене. На какво напоследък налетях? Един много стар ръкопис, който предполагам, че е може би най-старият нотиран ръкопис от 10 век, успях да го свържа с школата на Арета Кесарийски. Ако не беше този скрипторий на Арета Кесарийски, може би нямаше да имаме в пълен препис античната философия. Платон, Аристотел, Евклид, цялата математика, а както ще се окаже и Архимедовия палимпсест, за който аз твърдя, че може да се атрибуира към тази школа.
И изведнъж се оказва, че музикалният ръкопис, този най-старият музикален ръкопис, възниква именно в ръцете на тези философи в 10 век. Откриваш обаче извън музикалните ноти, извън буквалните текстове, какво можеш да разкодираш и ти, публиката на различни нива, какво намираш за себе си в тях? Отдадеността на тогавашния творец, на писача, на музиканта, на мелургът е толкова голяма. Той се стреми именно да изпълни своята мисия, която е Божия мисия тук на Земята. Затова дава всичко възможно от себе си, цялото си знание и риториката, и умението с музиката, и познанието в математиката дори, и всичко това е отразено в тези божествени молитви, химни, които са отправени за прослава на Бога. Да припомня, музикант на годината 2014 и стипендиант на Хердеровата награда, нали така? Да. Какво обаче в продължение? Отвориха ти се нови врати, нови ангажименти, следваш някаква твоя мисия, за която искаш сега да можеш да кажеш, че е успешна вече или? Предстои изпълнението на Фауст симфония, заедно с един мой приятел пианист, като клавирно дуо. Ще изпълним Фауст симфония, това предстои с вероятното съдействие на Гьоте институт. Но наистина това е един бъдещ план. Също така с Милена Георгиева искаме да представим творби от Макс Регер и това ще бъде по Великден в НДК. А може би за рождения ден на Бах, 21 март, ще направим също един концерт, посветен на Бах. А голямата мечта да купиш орган, може би ти трябва да продължиш. Да, орган няколко пъти се подарява към България. Въпросът е в точния момент да се отговори и да се приеме този орган, а не да се отхвърля, както няколко пъти стана това, въпреки че беше подарен. И още веднъж да поканим за утре. 13 февруари от 19 часа в Камерна зала България, импресия с магията на валса и лист Мефисто Валс. На вечерието на празника на любовта Янко Марино беше гост на Нюзбеге репортер. Посетете това събитие, ние ще бъдем също там и следете всичко, което прави Янко, включително и с специалните музикални изяви в католическата църква, нали така? Там също върви орган на орган, също много интересни музикални формати, проекти и така нататък. На добър час на вас!